Виждам колко много хора днес сме се събрали и вече близо 30 години празнуваме на този ден празника на калоферската дантела и това множество, което става все по-голямо от стотици в хиляди хора, уважаващи калоферското изкуство на плетенето на дантели, има своя корен и смисъл да ни събира всички тук заедно в този ден. През годините, 500 години назад, когато сме Калофер, едно дервенджийско селище, той през всичките години расте и най-вече расте освен по население, а и със своето съзнание, ум, отношение. И през Възраждането всички калоферци осъзнават, че в науката, в образованието, книжнината, в училището, в езика, родния, там е истината. Само такива образовани хора създават и съзидават и Калофер през Възраждането се превръща от дервенджийско селище в една институция, пример за цяла България тогава под османско иго. И след освобождението от турско робство имаме нужда след третото опожаряване ние калоферци да се възстановим и да имаме нов поминък. И отново нашите мъдри предци след много размисъл, анализ и дълбоки мисли какво ще бъде най-доходоносно като поминък за женското население в Калофер, избират именно с дълновидност дантелата. Тази дантела, която днес ни събира. И благодарение на нашите всички прадядовци в поколенията назад, които генерират Калофер от обикновено дервенджийско селище в град, който става фактор в България, който е пример за патриотизъм, пример за родолюбие, пример за българщина. Този град стана емблема на цялата наша родина България. И тази емблема се превърна в ценност за цялата ни страна. Тази ценност, въплатена и генерирана от нашите прадеди, продължава да ни дава на нас ползи на нашия град. И ползите ще ви дам един много близък пример от преди 3 седмици. Как един обикновен дервенджийски регион като Калофер се превръща в институция в държавата и сега град Калофер черпи дивидендите на своите дълновидни предци. А то е следния пример. Само преди 3 седмици видяхте как асфалтирахме входа на Калофер и улица Юмрупчал. Това се получава именно последния начин. Първо, с упорита работа от страна на общинска администрация, благодаря на господин Кабаеванов. Второ, с кметската институция град Калофер. И трето, с държавниците, управителите и председателя на управителния съвет на АПИ, които се събрахме и с много комуникация, упоритост и най-вече това, че Калофер е фактор в България, не случайно всички публични, местна и държавна власт безапелационно си стиснахме ръцете в името на патриотичния Калофер, защото той е пример за цяла България. Тук идват семейства и си възпитават децата. Не може да се обърне внимание на някакво обикновено селище някъде незнайно в страната, а когато става въпрос за Калофер, институции, държавници се изправят на крака, респектирани от нашия град. И второто нещо като пример, това, че емблемата на България си е Калофер, това е свидетелството, че всичките поколения предали
този майсторлък на дантелиерството, тези калоферски жени по такъв начин са омаяли цялата ни страна, че дори и пределите на целия свят. На всички пожелавам да са здрави, да сме всички заедно и едни хубави предстоящи празници. Днешният ден е изпълнен с особено чувство за всички вярващи християни, а съчетанието на този прекрасен празник на калоферската дантела, който е с хора от целия свят, почитатели на дантелата, показва, че когато калоферските жени преди столетия са решили да се занимават с дантела, с дантелиерство, те са били едни много прозорливи и дълновидни жени. Защото освен поминък за семействата, те са изработвали едни произведения на изкуството, които и до днес са живи. А това, което прави центъра, искам специални благодарности Творческия център, за поддържане на тази прекрасна калоферска традиция, заслужава нашите адмирации. Уважаеми гости от целия свят, добре дошли в Калофер. Аз заедно с моя колега кмета на Калофер ви поздравявам ви. Ще видите един автентичен, важен за българската история град и град, който се развива. Когато местната власт, инициативата на гражданите на Калофер и с помощта на централните държавни институции правим нещо заедно, то винаги дава добър плод. Искам да пожелая на тези момичета, млади жени, които продължават да поддържат традициите на калоферските жени, да не се спират пред нищо, да не се страхуват от нищо. Ние ще бъдем до тях и ще им помагаме. Бъдете здрави, честит празник и успех!